Оня ден там преди един какво беше написал? Че всеки, който извърши престъпление, ще бъде арестуван. Не, това е фашизъм вече. Това беше... Той човек на моменти, аз напълно разбирам защо измести и как измести Пеевски. Скандално. Нали, ако толерирате незаконни протести, ще ви спрем федералните пари. Който наруши закона, ще бъде арестуван, ако от чужда държава ще бъде и депортиран. Това е... какво става, бе? И заради тия неща ли Кикъл е неприемлив в Австрия, Качински е неприемлив в Полша, други хора са неприемливи на други места и са крайно десни, как така. Льопен е неприемлива във Франция, правят всеки път коалиции срещу нея на втори тур. Цялата държава се дига само и само да не е Льопен. Аз го видях в Бардела в Вашингтон, говорихме си, не хапе, какво ти кажа. Супер интелигентен млад човек, който даже толкова се параноясал от тия всичките крайно десни чудеси и това, че заради това, че някой е решил, че Банан е направил хитлеристки женск на първия ден на СИПАК, Бардела си тръгна на втория ден и се отказва от участие и най-вероятно никой повече няма да бъде поканен там, между другото. Защото той даже го направи по-значима случката, отколкото беше. Но той толкова вече се е параноясал тук от настроенията европейските, че съкън да не би нещо и просто си тръгна. Това ли е страхотията от крайно дясното, заради което тия партии са неприемливи и управляват някакви шарени малцинства?